Здравейте, приятели! Аз съм шеф Виктор Ангелов. Малцина от вас знаят, че детската ми мечта беше да стана тираджия. Не се осъществи. Станах готвач. Днес обаче искам да ви покажа как от класически ястия ще трансформираме в феноменално вкусни нови рецепти. Идвайте с мене! Втора класика – паста болонезе. Гледайте! Необходими продукти: лук, морков, чесън. Подправките са кимион, босилек, чили. Загрява. Прибавяме лука и чесъна, щипка сол, щипка захар. Режеме моркова на ситни купчета. Това е базата за класическия сос болонезе. Ще добавя малко вода в зеленчуците, за да се задушават, да не се пържат. Когато водата се изпари, започваме прибавянето на подправките, а именно чили, кимион и босилек. Лукът, морковите и чесъна са готови. Добавяме подправките. Щипка чили, щипка кимион и, разбира се, италианска класика без босилек няма как. Мамма мия, америчана Италия. Добавяме домати консерва и остана да добавим основния продукт, любимата ми създърма. Разбъркваме. Ще добавим малко водичка. Когато водата се изпари и създърмата се отпусне в соса, сме готови да смесим спагетите и соса. Щипка финно нарязан магданоз и малко лимонова кора. Още малко сол и малко черен пипер. Абсолютно перфектно рагу. Сос болонезе готов. Пристъпваме към варенето на пастата. Когато тя е готова, смесваме пастата с соса и сядаме на масата. За да мога да объркам сварената паста с соса, трябва да освободя съда. И познайте, няма да го мия. Водата е почти завряла, добавям сол и прибавям прясната паста. Разбъркваме внимателно. 3 минути е готова, смесваме ястието, става за консумация. Да проверим пастата. Готова е. Много важен трик. Когато готвите паста, задължително е, преди да изцедите от водата, да си запазите част от водата. Тя ще ви е необходима в повечето случаи да си разредите соса. Чудесно. Запазихме си част от водата. Останалата част отсеждаме. Предстои най-важната част – сватбата. Момента, в който събираме соса и пастата. Взимаме голяма касерола, добавяме 2 лъжици сос. Ето в този момент ни трябва част от водата, в която е варяла пастата. Пастата винаги варим ал денте. Означава да е една идея по-твърда, отколкото би ви се харесало. Защо? Защото когато я върнем сега в соса, тя ще поеме част от влагата и ще стане точно както ви се иска. Сосът вече е с подходяща гъстота. Добавяме пастата. Разхождате внимателно пастата по дъното, така че да обере соса. Пастата не трябва да плува в соса. Все пак хапвате паста с сос, а не сос с паста. Чудесно. Ястието ни е готово. Сервираме. Финален щрих, малко лимонова кора. И сме готови. Паста болонезе с създърма. Бързо, вкусно, питателно, здравословно. Да ви е сладко! Това беше от мен. Желая ви приятен път, здрави гуми и газ!